Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители! Бих искал да Ви поздравя, първо, с настъпването на новата 2019 година. Нека е мирна, добра за България и нека действително да работим само единствено водени от обществения интерес. През тази година политическият календар включва важни избори, първият от които е Европейският парламент, а вторият – за местни органи на властта. Това гарантира интензивен политически дебат през цялата година, който би трябвало да стимулира законодателната активност на българския парламент и работата на всички държавни институции. Много ми се иска през идващите месеци прагматизмът в тази зала да заглуши популизма, а политическите аргументи да вземат връх над заклинанията. Сред нас има политици, които все още не разбират, че хората не приемат обидно кресливия им тон, защото според немалко българи подобен патос е дълбоко неистрен и е непродуктивен. Политическа партия ГЕРБ се гордее с това, че се възприема като най-европейската партия у нас. Това твърдят близо половината българи в изследване от декември 2018 година. БСП е определена като категорично проевропейска партия едва от 11%. На този фон изглежда логично ръководство на БСП да си представя евровота главно като повод за премерване на силите между БСП и ГЕРБ и като оценка на управлението на ГЕРБ. От 23 до 26 май около 500 милиона граждани от Европейския съюз ще избират 705 евродепутати. В това число и 17 български. В ГЕРБ си поставяме задачата да имаме 6-ма или повече евродепутати в следващия Европарламент, както и да работим за това Европейската народна партия да бъде първа политическа сила. Европейската народна партия изпълнява обещанията си от 2014 година. Върнаха европейската икономика към растеж, създадени са 12 милиона нови работни места, безработицата е с най-ниски нива от 2008 година. От 2015 година насам броят на незаконните имигранти е намалял с 90% благодарение на предприетите мерки. Тези резултати са постигнати с политики и усилия на всички държави в Европейския съюз. Пред Европа остават общи предизвикателства, които не могат да бъдат решени от нито една страна по-отделно. Осъзнавайки това, още в началото на февруари тази година, ГЕРБ ще инициира граждански диалог под наслов «Европа в нашия дом». Всички трябва да работим за по-сигурна, просперираща, справедлива, устойчива и единна Европа. Ние от парламентарната група на ГЕРБ подкрепяме Европейския парламент в намерението му да превърне евровота в избори на Европейския съюз. Избирателите трябва да знаят какъв е залогът на вота им. От 2018 година тече общ европейски граждански дебат за бъдещето на Европа. Над 8000 младежи от страните членки обобщиха очакванията си към Европейския съюз в 100 идеи, като първите 10 бяха представени в Европейския парламент в рамките на Младежкия парламент през 2018 година. На предстоящите местни избори очаквано всяка партия ще се стреми не само да победи, но и да се представи по-добре в сравнение с предишни избори. Сега ГЕРБ управлява 130 общини с население над 5 милиона и половина жители. Искаме да погледнем с повече оптимизъм и към населените места, в които досега не сме печелили местен вот. Без колебания ще номинираме сегашните ни кметове, които се възприемани като успешни. Ще подкрепим хората, които доказаха, че са допринесли за подобряване на средата на живот в своите населени места. Освен в партийните оценки, ще се слушаме и в обществените настроения. Ще дадем зелена светлина на проработилите регионални политики. Целта ни е да провеждаме последователна регионална политика, която да се ползва с обществено одобрение и надпартийна подкрепа. Поради това ще подкрепяме и успешни кметове, които са издигнати от инициативни комитети, но с които сме имали добър диалог през последните 4 години. Един от важните законодателни приоритети на новият парламентарен сезон е свързан с дебата за изменение в изборния кодекс. Ще се съобразим с докладите на Централната избирателна комисия за проведените експерименти, както и с анализа на БАН и на Софийския университет за електронното гласуване. Търсим баланс между високотехнологичният изборен процес и привличането на вота на българите от чужбина, от една страна, и постигане на гаранции за сигурността на вота от друга. Предстоят изменения в Закона за съдебната власт според плана на актуализираната стратегия и препоръките в доклада по механизма за сътрудничество и оценка на Европейската комисия. Ще усъвършенстваме режима за усвояване на програмни средства от структурите в съдебната система. Ще работим по НПК, ГПК, АПК, както и за утвърждаване на съдийското самоуправление и развитие на електронното правосъдие.
Чрез изменения в Наказателния кодекс и в Закона за борба с домашното насилие ще доразвием режима на борба с домашното насилие и защитата на личните права на жените и децата. Ще финализираме едногодишната проверка по прилагането на антикорупционния закон и след като отчетем становищата на всички институции, ще го оптимизираме. Промените, които ще направим в търговското законодателство, ще повиши сигурността на търговския оборот и ще защитят българските и чуждестранните инвеститори. Ще развиваме и законодателството за електронните административни услуги и електронната правна идентификация на субектите. Приоритетите за нас в сферата на образованието внасяме изменения на Закона за висшето образование с цел усъвършенстване на акредитацията на висшите училища и гарантиране на по-добро качество на обучение. Предлагаме програма за развитие на компетентности и умения, необходими за времето на индустрия 4.0. Ще инициираме клуб по дебати към парламента, за да развием граждански компетентности и кариерно ориентиране на младите хора. За периода 2017-2019 година бюджетът се увеличи с около 10 милиарда лева. Така, без да сме променяли параметрите на данъчната политика, вече можем да си позволим да преразпределяме повече средства, което означава, че българите произвеждат повече. През 2019 година насочваме усилията си към присъединяване на страната ни към ERM2 и Банковия съюз. България е първата членка на Европейския съюз извън еврозоната, която пое по пътя към еврото, след като Банковият съюз до голяма степен е завършен. Предстои оценка на качеството на активите от Европейската централна банка, както и последващия стрес-тестове. Надяваме се те да потвърдят стабилността на банковата ни система. В сферата на здравеопазването регламентираме нормативно функционирането на единна национална здравно-информационна система и очакваме основните елементи да бъдат изградени до края на годината. След промени в Закона за лекарствените продукти в хуманитарната медицина, с които въведохме стриктно и обективно наблюдение на наличностите и контрол на паралелната търговия с лекарства, очакваме преодоляване на дефицита на животоспасяващите и животоподдържащите медикаменти за българските граждани. Ще продължим обществените и експертни дискусии в търсене на оптималния здравноосигурителен модел. Парламентарната група на ГЕРБ апелира към колегите ни народни представители в парламента. Нека сектор здравеопазване от терен на остра политическа полемика се превърне в пример за надпартиен диалог в интерес на българските граждани. През 2019 година ще приемем нов закон за ВИК. Общо 1 милиард 350 милиона лева са инвестициите за ВИК структурата, които ще получат 14 ВИК оператора. Предстои да финализираме първият етап от програмата за саниране и да създадем модел на поддържането й. След промените в нормите за проектирането на пътищата, отнасящи до тяхното качество и безопасност, през 2019 година възнамеряваме да завършим изграждането на отсечката Ябланица-Боаза от автомагистрала Хемус. Тук искам да припомня с последното решение на Министерски съвет, с което процесът е необратим за доизграждането на автомагистрала Хемус. Ще стартираме процедура по изграждането на пътя Видин-Ружинци и ще изключим договор за изграждането на автомагистрала Струма през Кресненското дефиле. В сферата на земеделието се очаква до края на февруари правителството да внесе в парламента проект на закон за собствеността, поземлените отношения и опазването на земеделските земи. През тази парламентарна сесия ще работим и по закона за храните, както и по закона за българското маслодайна роза, в отговор на исканията на производителите и преработвателите. За нас от политическа партия ГЕРБ темата за обединението зад национални каузи е особено важна. Не случайно слоганът на българското европредседателство беше Съединението прави силата. Каузи не липсват и днес, както в Брюксел протестират превозвачите от транспортните фирми, които имат принос към брутния вътрешен продукт на България. Наясно сме, че ако се приемат регулациите в мобилен пакет 1, по-големите български фирми ще бъдат принудени да работят в Централна Европа или в страни, в които регулацията не важи. По-малките фирми просто ще фалират. В подобна ситуация сме длъжни да защитим интересите на превозвачите още повече, че протестите им се подкрепят масово от българите, при това независимо от техните политически пристрастия. Премиерът Борисов, министри и евродепутати от България нееднократно през 2017-2018 поставяха проблема на най-високо европейско ниво. Ето това е пример за единение на нация зад кауза. През 2019 Пловдив е европейска столица на културата.
Местната власт, хората на духа и културата и гражданското общество се обединиха и създадоха своя проект заедно, за да реализират над 400 артистични събития. Те получиха подкрепа от бизнеса, както и от всички етнически общности, които вярват, че диалогът, уважението и общата кауза променят нашите градове и нас самите. Над 1200 доброволци от страната и чужбина ще работят за целите на Европейска столица на културата в България. Близо 100 читалища от страната ще представят вековните ни традиции и самодейното ни изкуство. Творци от 30 държави ще участват в програмата. Над 2 милиона са очакваните посетители на Пловдив, които ще се запознаят с културното ни наследство. Ето още един добър пример за единение в името на национална кауза. Не така обаче разбира единението президентът, който посвети на критиките към управляващото обращението си към нацията в новогодишната нощ. Радев препотвърди нежеланието си да работи за хората заедно с техните избраници начало на властта. За какво единение говори той тогава? Не случайно някои определиха думите му като агресия, други като революционен патос в конгресна зала, а трети като израз на лични политически амбиции. Европейски медии коментираха, че речта му е свръхполитизирана и заподозряха, че наричайки се обединител на нацията, той успява единствено да провокира разделение и омраза. Ето защо аз бих искал през 2019 година в парламента да имаме повече общи и спечелени за всички нас каузи в името на българите. Желая успешна работа на българския парламент и нека да помним, че България е над всичко. Благодаря, уважаеми господин